И здравейте хора, днес както виждате играем War Thunder с моите приятели. Не бъди такъв аутист. С моят приятел BG Vampora, който също има канал. И братовчет му Пламен. Братовчет ми, да. Да бе, ти си му братовчет. Но ти каза братовчет ми, не братовчет му. Добре де, няма нищо. Добре, и сега пускаме първата си игра, хора. Айде давайте всичките, дайте реди всички. Я вижте батъл рейтинга преди това. Как е? Как е? Много нормален батъл рейтинг. Да. Много нормален. Как е малко? Да махна ли един самолет? Да ни се намали батъл рейтинга. Заради мене между другото е такъв батъл рейтинг. Да, знам. Сметем самолето 4,3. Махни го, моля те. Ботки? Не. И Ще сега видявам ни си е къде първа... се запазва. Сега ни е първата игра, хора. Почваме с як единичка. Аха, отивам на А. Ботки. Ние тук половината китайско население си изсипахме на... И половината Китай... Вижте колко много хора има на Б. Вижте колко много половината отбора на Б. А при нас половината отбора на А. Има някакви тапаци, които ръшкат С. Баби, Плами, ръшкаме. Моля те, не се забивай. Бие в 109. Ами не кацай, връщай към мене. И аз идвам с тебе. Изкачваме се малко. Един Джул 78 изглежда Джулси. А не, той изчезна. Не го виждам. Не виждам Джул Защото е 78. Джуси. Джул Аз му викам 78. Джука на това. Джука. Окей. Джуката му викам. Така, ние тук сме ги малко трапнали. Не де, те са ни трапнали. Един. Таки... Аре, давай, зубай! Не мога ги настигна, брат, те вие ги убихте половината. Само Моли ако три. убиеме танкове. Аз съм долу! Не! Моля, брат! Моля, аз не знам как съм жив. Игра на First Person. Не! Искам да видите аз къде съм! Малко се загубих. Дет съм. И това беше... Брат, тук ще се върти като някоя малка мишка. Това беше най-тъпото нещо, което мога да направя. Офляпи, шлапи. Моля, за какво не го убих? О, не. Падай долу. Пачва да се нагоре. Някой да не капчурва, а не. Да това ходи ли е да капчурва? мега Чакай, и Б имаме! Имаме и Б, what the fuck? Okay. Сега видях, че имаме и Б. Нищо, че половината, те са имат протежение на Б. Ко пускаш? Маневрата ще му викам. Аре бе, брат. Брат, ти луди ли са нашите? Да не ти Абе, стига брат, вижда, ноша че аз си кила. го убивам тоя. Брат, после се засилват към мене. Искат да ми го убият, тръгват да ми го убиват, аз си го убивам и се забиват в мене, брат. Аз какво съм ти направил? Сета видях как се заби. Съм си взел собствения кил. Нямаш оправдание, че се заби. Аз ще използвам мат 4 към мен накрая, да знаете. То между другото, Най-новите матч е са. много лесен. Не бе, взимам един друг. Сега взимам един друг, оня ще го използвам по-нататък. Критични моменти. Когато трябва нещо силно. Това съм изключително силен. Той си ни AG-та. Малко да дръпне. Стрелят много бавно, обаче брат, като те оцелят, това са 20 мм и ще ти разпалят целия самолет, дори и с дефалт патрони. Яко. Ще го свалят с 3 хита от тях и го свалят. Няма да убием повече танкова, няма си люзвам патроните на толкова. Има две. You look like a juicy... Не!
Помощ, помощ! Да, бяха ми 3, брат. Катана, да. Взимам миг 3, 15. Брат, аз съм с бомба и все още ви цепала. А 51. Нито детката си изчисти, нито си вечерял. Дойде и се кютна на компютъра. Не съм дошъл и съм се кютнал. Пусни ти каза още от одеве шторите. Пусни ги. Не искам. Аз пък искам. Не разрешавам. Не желая да ме гледат. Като си купиш апартамент, си преликоти също. С кога ще и госта разходи. What the fuck? Да. Какво беше това, бе? Ох, не е Петър, бе. Вече War Thunder ми е много шумно. Кое? War Thunder ми е много шумно. Не, не Той има някакви мога много да яки неща. Гледайте ме. Обрани! Да, яко, брат, аз не мога да го обана половин ден. И ме сцепиха. Ако мога да лендна на... Не искам на C, искам на А. Да, той също нацепят всичките. Аз малко ще спора, чакай. Помощ, умирам! Бат, моля ви се, помогнете ми! Аз не мога, не ми се играе повече. Защо моля... Боби, моля те! Ако си така добър, Какво говориш, като той в момента не е седнал, той в момента е станал. Дали шел някъде. Какво намерих? Какво? Тук нямам друго. Какво намери, бе? Чакай си той... Файтър, стандарт. Някой мисля, че се каже... Не, няма каца. Ало, къде беше? На майната си. Защо майката ти се скара така, бе? Новия самолет е още по-маневриращ. Защо майката ти се скара така, бе? Ами, не знам. Цял ден се изнервя от работа, не си изчистих просто стаята, че мога да го направи. Баща ми просто, защото ме омръзна майка ми да вика, майка ми крещи, защото от такив сигурно. Има BF9 и Ла5 идват към Ще тя мен. вика повече на мен, отколкото аз говоря на нея. Фокери. Два фокера идват към Б.
Дайвам за един FW109. Ще зари на него. Боби, не ми го вземай, моля те, искам да му отмъста на тоя. Искам да му отмъста, моля те. Човек ще ми убият с новия самолет. Моля се, не ми го видя. Кой е искал, кой не искал. В момента някакъв рандъм ма следи. Аз съм на 9-то място, защото не играх. Бат, добре, как му биха толкова бързо, дори той не ме гледаше. Абе, мачът да не свърши, ще не гледах. И сега, тук какво трябва да? Ще изберем як единичката, не знам защо, обаче як единичката... Не, як 7B, защото трябва го... Да правим хубав такова... да го, така да кажа, апдейтваме. Окей, разпръснаха се. Това е Frontwings. Точно по-добре. Аз имам... Тук са бомбари. Б-25 и Ила-3 идват, само да ти кажа. Не, прекалено много са ми. Вау! Просто Тези прекалено това много. Прекалено силно. И кенаните, брат, са много. Сериозно ли някаква ще иска да ме цели? Брат, защо летиш ти от толкова далече? Не, няма като. Преследвам. Трябва да е някакъв бързък с тази игра. Значи ми дропва FPS-а, бе. Бе, няма ли да те стигна? Изчезна в облаците. Окей, enemy kill си. Бе, няма ли да те Докато стигна? Друг човек и някой още друг човек уби мен. What? Най-накрая, брат, той пчел се размърда. Защо така ми лъгва, бе? Хитнат. Имам някакъв проблем с играта. Да, разказвам. Крит хит. Тук, брат, седим, сега правим игри. Някакви си играем. Аз го гоня. Ала! Yes! Убих го и лъче и той ме уби. Ай, фурай, пътувай. Пътувай, мишка, пътувай. Така, сега качваме се на 5 км. Една B-17 пръст. Ще знаеш как се изстреля във въздуха. Или пък... Не, ба, те всички... На 2 км! Не е чак толкова далеч. P4YB. PB4Y. Защо така ми накъсва, бе? Естествено ми чупиха единия колап. Аз ще рестарта още сега. Просто не мога да играя на това бъгва така. Не, аз няма го преследвам, няма смисъл. Той е, брат, той е в небесата. Оф, ебема. Файербранд на 5 км. Дайвам към него. Убиха го. А20G.
Ям за тебе. Сега ако убият и неговата пала. Ой, Боби, ти си с 2 кила. На... Отивам за спит! Това е. Или пък не. ДБ3. Не, много са. Или пък небесата. Отивам към нашите. Се бием долу. Welcome to the Gulag. Един спитфайр, брат, тук се преследвам. Крит хит. Enemy kill, майка ти. Оле мале, стана ми лошо, оле мале. Оле мале, не знам къде се намирам. Яко, брат. Половин не мога да обърна. Ако някой ден обърна, ще е много яко. Обръща. Догонихте. Yes. Дай, бич. Дет. Аз да не го обиде, но дет. Москито. Мойсикито. Ала не съм Мойсикито. Защо се мене, бе? Защо се мене? Не, брат, няма да игра. Защо се мене? Аз съм като някаква муха, брат. Се мене искат да убият. Няма да играя. Пламен джойна. Боби играе. Ама чак, ти не си ли рестартирал War Thunder, бе? Боби, мютнал си се. Боби се е мютнал. Аз така ви гледам просто. Няма да игра, просто ви гледаме така. Така гледам нещо. Боби каза, че се е рестартирал играта, обаче не е явно. Еся, елана. Ти глух ли си? Аз не те чух да кажа, че се рестартирам с играта Joinville. Айде! Аз съм дед. Добре, защо самолета ми е толкова бавен и не може да изкачва така? Shut the fuck up. Кой е зад мене, бе? Боби ли? Това ти ли си? Това ти ли си? А ти глух ли си? Не, нужно да ми викаш, че съм глух. Ало! Да, чувам те, чувам! Той гледам някаква зелена... Ти говорих, ти мълчиш. Той гледам някаква зелена точка и си мисля, че може би да е пламен. Ма не. То. Ще дропвам бомби по пилбоксове. Кое? Брат, Ще дропвам бомби по пилбоксове. брат, баваш ли ми има таргети? Има тъпи... Да, тия бомби късмет да нацеля някой таргет. С достатъчно демидж. Намерих върху какво си дропна бомбата. Кое? Какво? Намерих какво я дропна. Кое? Къде? Добре ли си, бе? Мисля си! Не знам. Що му режеш толкова яко, значи не.
Аре, бе, пилот! Защо? Кинце! Але, брат, защо всеки бомбър отива толкова надалече? Никога не се връща. Пенчо! Да. Go away! Обръща, брат, това е верно кубане. Не, няма го последне, на 5 км ми обръща. Go away! Хуй вей. Абе, това няма го кажеш, като не знаеш как. Не съм казал, че... Say go away! Go away. А не гуй. Аз казах хуй. Go away. Guay. По-голям бот си. А ако сега Стига, стигна... Като сега ще се разбие в мен. А бот. Дишаш. Айде, дете, aircraft destroyed. Rank doesn't matter, fuck off. Още ли си жив, бе? Виж, че си още жив. Някакъв спитфайр ми се дайва. О, мишка! Ще клаем на колкото се мога повече. Преди той да е стигнал моята локация. Да, няма смисъл. Да, брат, аз не мога да го настигна, той е баси високото. Ара да ми даде да го стигне, какво ще кажете, игра? Те не ходиш на толкова високо гейче ми, лав едно в едно, брат. Той няма да игра тази игра. Бах ти бота. Не, няма да игра тази, брат. Няма да игра тази шилна игра. Един пичага го преследвам от половината рунд. От началото на рунда някакъв пичага просто идва с... Дори не знам с какво е, я да видя с какво е. С какво си бе? По някакво време спира да гори. Кое? Да, самолета. Да се разруши самолета. То брат не остана бомба. Браво бе, наши. Само че къде са всички останали? Добре, къде са всички други? Аз I'm going to return to hangar. Вай. Чакай, ти умра ли? Не. Хубаво. Не, няма да ги енгейджвам така, не ще ги чакам да дойде тук. Да попитам... да. Какво да попиташ? Ще те попитам защо ти си лидер, ама си си тук. Аз не съм лидера, ти си лидера. Да, защото аз нали рестартирах играта. Малко да изкача. Скачи. Качвай самолет, качвай. Буквално става само Аз сега ще двама. ливна ще цъкам малко сам. П-51 ми изглежда сочна. Трябва да играем Crush from Ground Battle. Grand Battle? Да. С танкове е добре.
То в принципі, як самолетите са за удари и бягай, а не за много големи файтери. Да! Човек, сега ли го разбираш? Като си изгледах едно видео, да. Благодаря. Не е нужно на аплодисментите. О, брат. Където е чак горе. Последния брат е на 4 километра. Аз имам принцип още 2 самолета! А не, само един имам. Не помня. А не, може ли да стройваш танкове с... А не, има още ли П-51? Ай сега мила. Абе, може ли да стройваш в смисъл танкове с мегета? Сигурно. Ма какви лайти ли? Мальват, няси. Да, печагата им първи 15 килове. 3,7, 3,7 Total Battle Rating 3,7. Печагата има някакво 2 самолети от 3,7, ранки 1 от 3. Той печага е убил половината отбор, 14 човека е убил. 14 човека, 14 такива за граунд и 5 такива enemy kill assist. Ооо, един хит. Don't come back no more. И последния ми. Не знам, защо обаче искам да отива бомбардирам. Вторът ние вече ги кампим на спална. О, а то как го пречука. Просто ще си остава клавиатурата и мишката. И ще си чилвам. Буквално сега съм без ръце и просто чакам да отида до там. Значи, те имат по-малко бомбардирани бази, обаче нашите брат ги спукаха от бои. Нашите ги спукаха от бой. Се играе World of... В смисъл, игра танкове. Няма ли дута на танкове? Или трио? Значи най-добрият от тяхния отбор е с 17 кила. Да, буквално. Пичагата има 5 рейтинг, 4,3. Пичагата има самолет рейтинг 5 и 2 4,3. Вижте го! Погледнете. Искам само видите. Ето, 5, 4,3. А не, честно. Амаха. Bro, stop getting my kills. Някой идва да ми помогне. Абе ти с коя нация си започнал танкове? О, аз съм винаги с Германия. И сега хора, може би, ако мога да джойнем, в смисъл Боби може да Чакай, не джойне. мога още брат тренинг. Добре, ако може да джойнем, когато свърши играта, ще подсъкаме малко такива танкове. Забравих как се казва, танкове ще подсъкаме.
Аз дрифта с тия танкове, човек. Дрифт! С танкове! Да, дрифта с танк. The fuck? Не питай се, човек. Ще питам! Няма пък. Няма да ви кажеш кой ще питам! Как дрифти сте с танкове? Пиши така. Да, чакай, сега ще го гледам. Ще гледаме този как дрифти с танкове, хора. Че малко. Айде, гледам. Това верно дрифти с танкове. Дай, гледаш ли сега? Бум! О! Брат, това, знаеш колко яко беше? Муа. Не знаеш, че мога го местиш. Чакай малко. Мога го ползваш като щит. О, да знам. Мога го ползваш като щит, мисля, че. Бай! Ай, сега да си спейс. Дай му газ. А ти кой танк ползваш? Не знам, това е туториал танкове. Ага. Аз се правя туториал. Ще вода с мен някъде. Аре спред туториала и идвай. Се пуцаме армии. Сега ще инвайтна. Аз ще инвайт. Айде, в граунд батъл сме. И сега, хора, пускаме си първия граунд батъл двамата. С този никога преди не сме играли граунд батъл. Пускай, бе! Чакай! Чакай да го изтривам това. Пускай. Пускай. Чакай! Един лайт танк. Чакай! Аре, бе, тая... Бах ти бота! Аре, пускай, бе! Пускай! Чакай, бе, човек! Няма да снимам. Не мога да играем. В смисъл? Какво ти пише? Я да видя, чакай. Отцъкаме... В смисъл... Я да гледам. Joining the... Я направи реалистик. Да пробваме. Не можем реалистик, къде е реалистик? Симулатор батъл, взимайте са грам симулатор батълс.
Няма да цъкаме двамата. О, брат, те баваш ли ме? Ти с кой си играл преди? С никой има съм гледал Shadow Hex, ще снима с монстъра. И хора... Това е в World of Tanks. Сигурно. Трябва да си изтеглим World of Tanks да цъкаме двамата. Може би. И хора, няма да можем да цъкаме двамата, защото просто не ни дава. Не знам защо. Why you drink so much beer? Аля, бот. А я машингънове. Ооо, critical hit. Whatever you call them, just remember, no step on snake. There are many kinds of snakes, like Big Big Boy, Slim Boy, also known as the Judgment and Shoelace, Regional Snack, Huggo and Still Level Snack, Windscreen. Oh. You can't forget the lovely noodle ball. We also have many activities, snakes eat snacks, snakes do scopes, when they're tired, they do a yawn. Sometimes snakes wear sweater, lucky, they wear a hat, top hat, party hat, this hat, that hat, hat. Visualizer snacks, and anything else. Маля, пич се спомня го трепха. И сега хора влизаме в игра. Така те вече тук са празобали всички поинтове. Докато аз успея да влезна. What? Capture what B? Има ли брат колко съм прост? Има някакво пое 3. Ау, ау, ау. Бедно, бедно. Мислех този епизод да е за самолети само, ама явно ще снимаме и на танкове. Да! Яко, братле, какво е това? Пазър 38. Моли. Да. Гледайте къде е кампел. Взимаме това. Аре, брат, сколько бих спам кампата да мога да бъде ясно. Same here.
Абе, Боби, знаеш ли къде се старва Air Battle? Кое? Тук сме като някакъв пълен булдозер. Мачкаме всичко наред. Holy fuck. Holy fuck! Да, не можах. Той печагате да ми правеше Макс Верстапен. Що гледаш? Забравих му името. Не знам. Нямам колко да правя. Не играеш ли танкове? Не играеш ли танкове, Боби? Мали, как скочих само? Ко ще? Кой искаш? Не играеш ли танкове? И не ми се игра още нищо, не знам. Another zone captured. We have the advantage. Снег. Моля, брат, преграха ми мъгътата. Да, чакам 10 секунди. 7, 6, 5, 4, 3, айде, ГГ, дестройт. Пътеките! Обаче са ме убили. Брат, направих поне един кил на Aircraft. Perfect unboxing video with a cubed box that opens by itself. And inside the cube box is another cube box. This box closes by itself, and this box opens by itself. You should be the leader of the Justice League. That's exactly what I'm saying. Well, hold on. There'd be a lot to consider. What is there to talk about? I pay for literally everything. Have you seen this place? I mean, this location? That's not a darling fair. Yeah, fair, sure. Time to time. I own the building that you work at. Perfect unboxing video with a cubed box that opens by itself. And inside the cube box is another cube box. This box closes by itself, and this box opens by itself. And there's nothing inside the striped box on the inside, because this box fits inside the box that it came in, and this one closes all by itself, just like that. That is the perfect unboxing video. И още не можем да кажем дали сме печелили, дали сме сгубили, защото мисията е в прогрес. Обаче получих 119 кружки. Да ги видя къде ги слувам. Аз сега сърчвам 2,3
танк. Такъв... Забравих му името. Моля? Да. Аз тук няма да се вършам чак... Чакайте да го тест-драйвна. Загубихме. Много жалко. И хора, мисля това да е от самия клип. Ако ви хареса, абонирайте се, лайкнете и оставете коментар. И това е всичко от мен. Чао, чао и до нови срещи!